Здравейте! И през днешния ден времето в страната ще остане хладно с температури между 22 и 27 градуса. Около и след обяд ще се развива купаста и купаство дъждовна облачност. Ще има превалявани от дъжд повече над Южна България, като в Рило-Родопската област количествата ще са значителни. Ще духа слаб североизточен вятър. По Черноморието също на места ще превали, ще духа слаб до умерен вятър от север, след обяд от североизток. Максималните температури ще са между 23 и 26 градуса и ще са близки до температурата на морска. А вълнението на морето ще бъде около 2 бала. Над планините ще е предимно облачно, около и след обяд ще има валежи от дъжд, по-интензивни в Рило-Родопската област. Ще духа до умерен северен вятър. Максималната температура на 200 метра ще е 16 градуса, на 2000 метра около 9. Значителна облачност, превалявания от дъжд има днес в Прибалтика, Финландия, по-голямата част в Европейска Русия и в Украина. Централна Европа ще бъде предимно слънчево. Слънчево и топло ще бъде времето днес и във Франция, както и на Пиренейския полуостров. Облачността над Балканите ще е значителна и на много места ще има валежи от дъжд. Над южната половина от полуострова валежите ще са значителни, ще има и гръмотевици. У нас през следващите дни главно планинските райони ще се развиват отделни купестодъждовни облаци, от които ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. В останалите райони вече ще бъде с много повече слънце. Температурите ще се повишават и към петък ще са между 28 и 33 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!